Здравейте, аз съм Елена от Ice Cream. Как се казваш? Нати. Как? Нати. И как се казваш? Дими. Ще празнуваме ли някакъв празник сега покрай 14-ти? Еми не. Не, за какво да празнуваме също? И аз няма да празнувам, да знаете. Искате ли да поздравите някой? Ами, всички, които гледат. Чакай, че ми душа. Всички, които гледат. И не знам. И тези там приятели, деца отзад. Снимай ги. Тези там ли? Да. Поздравяваме ги. Чакай да ги видим. Защо се криете? Идвам при вас. Поздравяват ви специално. Искате ли вие да поздравите някой? Ами всички тях. Добре. Имате ли си любима песен? На Селена Гомес Come and Get Me. На кой? На Селена Гомес. Как се казва песента? Come and Get Me май беше.